Ако можеше да започнеш собствен бизнес, който да ти даде повече свобода, повече време за семейството и възможност да работиш от всякъде, би ли проявил интерес? А ако ти кажа, че не говорим за инвестиция от десетки хиляди евро, продължи да гледаш. Все повече хора осъзнават, че не искат целият им живот да зависи от работно време, началник или една заплата. Те искат да изградят нещо свое, нещо, което да носи стойност, нещо, с което да помагат на хората и едновременно с това да създават по-сигурно бъдеще за себе си и за своето семейство. Но повечето бизнеси изискват голям капитал – складове, служители, офис, огромен риск и години преди изобщо да се появят първите резултати. Ами ако има и друг начин? Представи си, че можеш да започнеш международен бизнес стъпка по стъпка, да се обучаваш, да се развиваш, да развиваш нови умения, да работиш с смислен продукт, който хората така или иначе използват всеки ден. Да изградиш мрежа от клиенти и партньори не само в България, а и по целия свят. И най-хубавото, не е нужно да разполагаш с огромен капитал. Можеш да започнеш само с 120 евро. Да, правилно чу. Това не е такса за курс. Това не е франчайз за десетки хиляди. Това е възможност постепенно да изградиш собствен бизнес в енаджик чрез разсрочено стартиране. След това всичко зависи от теб. От желанието ти да се учиш, от постоянството ти, от готовността ти да помагаш на хората. Защото именно тези качества изграждат устойчив международен бизнес. Няма обещания за бързо забогатяване, но има реална възможност след една, две или повече години да имаш бизнес, който работи в различни държави и може да ти носи доходи не свързани с това да разменяш времето си за пари. Аз съм Женя Дончева и ще ти покажа как можеш да започнеш глобален международен бизнес само с 120 евро. Ако тази идея те кара да се замислиш, пиши ми бизнес на лично съобщение. Ще ти покажа как работи моделът, какво включва обучението и дали тази възможност е подходяща за теб. Без натиск, без задължения. Свържи се с мен на телефон 0892 985858 и ще имаш своята безплатна лична консултация. Само един частен разговор.